Няма ли сега? Здравейте, скъпи родители! Погледнете родителите какво правят. Пълна тишина. Те се намират в момента в театъра, а там наистина се мълчи. Сега, преди да започнем, искам само нещо да кажа на родителите. Когато започне същинската работа, разрешавам да се вмесите само към вашето дете. И ако някой от вас прецени към дете, което изпитва някакво затруднение, да му помогнете за мъничко, защото все пак това е работа и с родителите. Да видим, вие дали знаете да направите това, което тези прекрасни деца ще направят? Готови ли сте? Да! Ще покажем колко сме страхотни, нали така? Да! Хайде да видим. Музика! Маестро! Маестро, музика! Напълно истински. С какво играем народна музика? С народни носи. Вие обаче облекохте най-хубавите носи, които са на детската градина, на вашето тържество. Сега обаче ще направим пред родителите макет на театърна маса. Здравейте! Заповядайте, госпожа! Ето тук. Не, ще седне малко. Сега ще направим днес една от приказките, която играхме в нашето тържество. По тези картини зад вас, дали ще се ориентирате коя беше приказката? За Цонка! Но приказката се казва Галя Мома. Тъй като вече сме играли, чели сме я почти я знаем наизуст, сега искам да направим макет за театърна маса с малките фигури, с които ние всеки ден ще си играем приказката, а част от фигурите ще използваме и за други, за следващи приказки. Съгласни ли? Да! Добре, тогава. Преди да пристъпим към работата, искам Тервел да дойде при мен тук, защото ви е приятел. Искам да се обърнете и да отидем там долу при картините за малко, защото след малко ще ви поставя една задачка. Стоиме далеч от картините. Ей тук. Елате насам. Ето така, за да виждаме отдалеч. Така, госпожа, там третата картинка. Добре. Хайде сега да видим коя е първата картина, която е сложена на таблото. Кой момент от приказката е изобразен на тази картина? Йоанка? Ами, когато Богданка се гледа колко е красива. Къде живее тя? Тук на тази картина къде живее? При майка си и баща си. Защо се оглежда, реши се? При мама и татко как се живее? Защото е мързелива. Кой е направил мързелива? Сама? Майка и баща й не са я карали да работи, нали така? А са й разрешавали да се гледа, да се облича, да се гизди, да се реши и е забравила да се научи как се работи. Почти като ленивец. Почти като ленивец е станало, точно така. Добре, сега че после ще обясним какво е ленивец. Сега имаме за Богданка, а за животните следващия път. И ако погледнете следващата картина.
Сега, дръпнете се назад. Там от края на килима, че тук само малките да са отпред. Тези другите не виждат. Да, виждаш ли картината? За коя картина питаме? Даре. Да, си я приключихме. Какво виждаш на тази картина? Тази тук, да. Да, тя ми я посочи. Какво има на тази картина? Кой момент от приказката е изобразен на тази картина? Цонка си седи. Цонка си седи, ама какво има друго на картината? Другите ядат, а Цонка си седи само. Ти каква беше в нашата приказка? Коя беше? Свекървата. Къде е свекървата там? Виждаш ли я някъде? Ела, кажи. Виж къде е свекървата. Тази, която държи... къде е? Посочи я. Ето я. Така. Кой беше свекъра в нашата приказка? Крис! Свекъра ни го няма значение. Ние имаме други сега герои, така че всички знаем приказката, ще я играем по друг начин. На каква масичка седят да се хранят хората? Панчева. На три крака масичка. Кое е три крака? Столчетата са три краки, а масичката е? Масичката каква е? Каква форма има? Малка кръгла масичка. И знаете ли как се нарича? Паралия. Това са думички на мебели, които някога са използвали хората и са различни от нашите. Нашите столчета с 4 крака, техните са били с 3. Нашите масички високи, техните кръгли и ниски. Така, как са облечени хората в приказката? Народни носи. Значи, днес ние трябва да изработиме героите, като ги облечеме в народни носи. Трябва да им направим обстановката в стаята. Трябва да имат маса, на която ще се хранят. С какво ще се хранят, Панчева? С какво ще се хранят? С питка. Значи трябва някой да измеси и питката. На масата задължително има и поднос с плодове. С плодове. Трябва да имаме и плодове. На какво си варят мамчета? На котле. В котле, а на какво? На огнище. На огнище. Имаме огнище, обаче не може да си свариме мамчета преди да сме запалили огъня. Къде седят хората? На стол. На столчета. Краки столчета. Три краки столчета, но тук ще си направим и една пейка, която се е наричала някога миндер. И този миндер ще го покрием отгоре с какво? С черга. Ама чергата трябва някой да я изтъче. Какво си слагат хората в стаите? Килим. Някой ще трябва да направи и килим. Да го изпете. Да го... Изплете. Той не се плете. Тъче. И да видим тук, има едно прозорче. В къщата има прозорче. Тръгнете се назад, че не виждат всички. Искам малко по-назад да отидете. По прозорчето хората в старите селски къщи си слагат какво? Какво си слагат хората под прозореца? Цвете. И във всяка селска къща има едно цвете, което е много важно и се нарича, поръчах вчера да попитате вкъщи, а в градските къщи също го има на балконите. Не. Това цвете? Не. Не. Някой пита ли от вас вкъщи? Аз питах, но мама не знае. Сериозно? Чакайте сега. Значи ще дойда по всички села да видя, вие имате ли това цвете? Някой вижда ли това цвете? Христо възкликна. Кое е това цвете? Здраве. Не. Здраве. Не. Ние го имаме. Подсказвам. Учихме го в книжката и сега вече разбирам, че изобщо не сте разбрали за кое цвете става дума. Мушкато. Мушкато.
много важно цвете, във всяка селска къща го има, до прозореца го слагат домакините, а на балконите хората го пренесоха и в градовете и си го слагат също. Това мушкато ще го посадим и ще видим какъв цвят ще цъфне, ако все пак реши да ни удостои с вниманието и да ни се хване. Нали така? Да. Добре. Сега, стигнахме до... За да си измесят питката, те трябва да имат... С какво да я измесят? От какво се меси питката? От брашно. А от какво се получава брашното? От питка. От питка? От жито. Трябва да има поле, на което ние ще посадиме жито. След това ще дадеме на госпожицата, която ще меси питката, за да измеси питка. Тази къща на Богданка и на Светърва и в двора има страшно много цветя и животни. Затова от вас ще искам на онази ливада да я заградиме и да сложиме животните, които се отглеждат на Богданка в къщата. В следващата на полето да сложиме пред него една градинка, в която вие ще се погрижите да посадите най-красивите цветя. До градинките ще има и дървета, защото няма двор без дърво. И всичкото това ще трябва да го изработите вие. Готови ли сте? Да! Така. Само, че на последната картина искам да погледнете за последно. Кой идва в къщата на Богданка? Кажи, Катрин. Къщата на Богданка. Добре, айде Цонка, че Цонка ни е позната. Какво прави Цонка там? Там Цонка чисти. Мете. А кои са мъжа и жената, които влизат в двора? Таткото и майката на Цонка. Само, че в истинската приказка те пристигат с една каруца. И тъй като нашите герои за театърна маса ще се возят в истинска каруца, ще трябва да изработите и каруца. Сега, на тези маси сме направили няколко ателиета. Или така наречените работилници. Значи, искам всеки от вас да разгледа хубаво работилниците. В едната работилница, шивашката, на първа маса, ще се изработят носиите, т.е. ще облечеме героите вече в народните носии. На втората, третата и четвъртата маса за занаятчийската работилница и ковачницата дърводелница. Значи, всеки от вас ще прецени какво може да прави най-добре, ще се ориентира към съответната работилница и ще седне, ще си вземе материалите и ще започне да го изработва. Готови ли сте? Да! Само, че тези човечета, които вие вече ми украсихте, са толкова красиви, че не можах да ги оставя скрити. Исках да ги сложа ей там на две копца. Носиите са украсени с елементи, характерни за народните носии. Задължително слагаме на деколтето, на ръкавите, отцветяваме лицето. Калпаците искам да бъдат от истинска вълна. Значи, вие знаете как си ги направите. Тези деца, които ще подредат тук на така наречения миндер керамични вазички и гарнета, нека да погледнат по тези битови чини елементите, с които могат да ги украсяват. Петрова. Чули моето момиче? Добре. Така, готови ли са всички? Да! Разгледайте масите работилници и си изберете място, на което ще работите. Всеки ще прави това, което умее. Искам да разгледаш всички. Кажи, Катрин.
Кратки бе. Значи сядаш при Боб. И какво правиш, Боб?